участниците в тях твърдят, че си купуват хероин от надзирателите. В разговорите в едно от клипчетата се забърква името на шефа на затвора в Бургас, Деян Костов, във връзка с доставка на некачествени стоки. Клипчетата са 6 и са снимани с GSM, въпреки че мобилните телефони са забранени в затвора и вкарването им е незаконно. В 4 от кратките филмчета с много добро качество и с различни гледни точки се вижда секс между двама мъже. Петото клипче стартира с обиколка на банята и туалетната на затвора, като се коментира мизерията, която цари там. И уж в Европейския съюз, пък няма нищо. В Европейския съюз, Русия. На последното клипче е заснет целият процес на подготовка и взимане с принцовка на вещество, за което се говори, че е хероин. Наркотици също не би трябвало да има за трешетките. На места обаче диалогът между затворниците изглежда режисиран. А, откъде го взимате това наркотика? Хубаво се, Добре. Хайде за полка, дай за полка. Тук, тук на всякъде има. На кой скършане не е хубаво? На папката. Без връзка с предишния разговор се намесва и името на шефа на затвора. Абе, вярно не е, че хляба не стана за нищо тук в този затвора. В разговора става дума и откъде са се снабдили с веществото затворниците. Този материал взирхте ви страшна, бе. Той е много хубаво. Много як. Затвора си и сътрусът ти. Какво е такова нещо, бе? Кога правим, бе? Не бе валят на работа ли по? Няма работа, няма. Нищо ли цял ден, само дрем и сътрусаме. Това е. И само надрусаме. Кога правим? А пак те си въртят да въверите. Всичко така е шурупа за нашето нещо. Кога ще кажа? След сигнал на BTV, министъра на правосъдието Миглена Тачева разпореди проверка в бургаския затвор. Ще се проверяват всички факти, изнесени от клипчетата. Кой как е вкарал GSM и наркотици и дали шефът на затвора, Деян Костов, има някаква връзка с доставките. Резултатите трябва да бъдат готови в понеделник. За BTV новините, Асен Иванов. Сигнал за секс между кадрови войник и рейнджърка по време на караул е постъпила в Пловдивската военно-окръжна прокуратура, потвърдиха от пресслужбата й. Все още не е сигурно дали сигналът е достоверен, тъй като е анонимен. В него не са посочени и имената на жената и мъжа, замесени в сюжета. Проверката се извършва съвместно от военната прокуратура и военната полиция.